Arcane Mage, искам да наблегна на Arcane Mage. Мое, сотия бък, майката! Ело, бе, сотия, стюга в стакъв. Фудотра само на уриера, мога трапнеш палето там. Мога ли? Бе, няма да фейквам тук. То не мога да ти спелам, идим само един спол, бе. Поди бе, Антон, бе, тук е тепер. Ти ухожи на това, мало. Фейкнах го! Сега ще има фир тука. Сега има снах. Ей, ми стал ми е спала, брат. Фирам палето. Чип, чип, чип. Е, махна това. Нищо, нищо, добре ли сега, Тони? Аз не съм докосвал, брат. Аз съм шип. Аз съм шип, с пол. Шип съм аз. Е, не, не, аз съм шип. Това няма шип, бъде. Това сега, като се разказва, видиш и ми побърка. Кейта! Спрях го, спрях го от каста. Е, то ме съкна и он я го изяда и стана мазо в хорадо. Чип! Видя го, видя го. На каста, фри каста. Той пролива, може? Чип! Падам долу, падам долу! Горе съм. Да, добре. Имаш ход за то. Остай. На този трап направо. Много се попрачи. Къв съм такъв побряк. Забих. Ей, мейджа беше до мене. Е, стигал е, какво беше това човек? Блинк. Не блинк, бе, човек, дойде до мене, бе. Много днес иска да даде тол на наркотици ли е? Ева си. Това така го. Кюшо! Ева. Нещо кажеш да спелите тази игра? Аз на Иван мога да кажа мощно ти ли спели къде ми ги наби. Новата въобще не я усещам, разбираш ли страх? А какво знаеш как го ги?